Добре, момчета, оставям ви. Имайте хубава вечер. Миличка, ако някога те остави той, грозник, моя инстаграм. Преди лягане се замъжи дупито с гента ми, да не те боли. Стига бе, маймун. Ти с зъбките. Ако някога те остави, call me on Instagram, окей, бейби? Окей. Добре. Окей. Как не, Махни той много грозен, махни го. Чао. Дърпа. A few moments later.